точно време за заря. Фойерверки Торнадо. Преди да употребите конфета, внимателно прочетете инструкциите за употреба, указани на опаковката. Вземете конфетата в ръка, насочете я в посока, в която няма хора и с рязко движение дръпнете въженцето. Ще чуете гръм и от конфетата ще излети нейното хартиено съдържание. Ако конфетата не сработи, следва да я потопите във вода за 48 часа, след което да утилизирате с битовите отпадъци. Бъдете внимателни и не допускайте следните често срещани грешки. Първо, най-често срещаната грешка е плавно издърпване на въженцето. Нерязкото издърпване на въженцето може да е причина конфетата да не сработи. Второ, не насочвайте конфетата към хора. Това може да доведе до сериозни наранявания и стрес. Трето, не разглобявайте дефектирало пиротехническо изделие. Това е много опасно. За вашата безопасност настоятелно ви молим внимателно да прочетете инструкциите за употреба, указани на опаковката и строго да ги съблюдавате. Точно време за заря. От фойерверки Торнадо. Магазин за фойерверки и пиротехника Торнадо. Студентски град, блок 55. Всеки ден от 9 до 9. Да празнуваме заедно с експлозия от красота.